Здравейте! Днес ще ви покажа много як трик. Как да закрепим две вилици на чаша. Зато той трябва две вилици, клечки за зъби и една чаша. Снимате двете вилици и ги слагате една в друга. След това взимате клечката и я слагате между вилиците. След това слагате на чашата и те се закрепват. Както виждате, ако искате да ви докажа, че това е вярно, ще запаля клечката и те пак ще останат върху чашата. Сега гори. Сега ще бутнем изгорялата част в чашата и виждате, че двете вилици остават закрепени за чашата. Това става, защото опорната точка на двете вилици е тук. И центъра на тежеста на двете вилици е тук и те са точно перпендикуляр на земната повърхност и те седат правилно. И така може да застанат две вилици на една чаша.